Пинки, какво правиш? Бягай! Момичета, не разбирате ли? Когато бях малка кобилка и слънцето залязваше, Кажете ми, че тя не... тъмнината и сенките винаги ме плашеха. Прави го! Под възглавницата криех се от страхотиите ужасни. Но баба каза ми, че друг е начинът със страховете си да се преборя. И какъв е? Каза ми: Пинки, събери кораж и погледни страха в лицето. Ще видиш, че не може да те нарани. Засмей се и той в дън земя ще се стопи. Ха-ха-ха! На призрачното се присмей, хихикайки срещу грозното. Със смях заливай ти зловещото. Не дей да плачеш, усмихни се. Изкискай се на смахнатото и смей се ти на страшното. Кажи на тъпото плашило да те остави